Тука сте во Македонија, на претпоставувам на големо задоволство на секцијата на покана од секцијата за пластични хирурзи. Ќе говорите на која тема? Две теми ще разискваме. Едната е естетика, а другата е реконструкция. Ако мога по някакъв начин да помогна македонските пластични хирурзи, които са прекрасни хирурзи, и македонските онкохирурзи, които вярвам също са прекрасни хирурзи, да влязат в по-голяма колаборация и македонската пациентка с рак на гърдата да бъде по-добре обгрижена, ще бъда много щастлив. А това е сериозен проблем, рака на гърдата. Втората тема е чисто естетска, естетична хирургия на гърда. Но истински на душата ми лежи проблема с рака на гърдата. Каква е ситуацијата во Бугарија со карциномот на дојка и дали се барат вакви хируршки интервенции, каде што нели и естетски треба да се среди дојка? Тежка е ситуацията, за съжаление, както и навсякъде по света. Ами расте броят, защото по-рано биват откривани жените. В България на около 8 милиона население, всяка година имаме около 4500 пациентки с рак на дойката, с рак на гърдата. За съжаление и в България все още онкологичният проблем и естетския проблем много трудно колаборират. Жените отиват при онкохирурга, би трябвало, така е редно, когато се прави онкокомитет да има пластичен хирург, онкохирург, химиотерапевт, лъчетерапевт и психолог. Кай нас не е точно така винаги. Сигурен съм, че и кай вас не е така. А трябва жената да получи цялостно лечение. Защото много би могло да бъде подобрено отношението. Би могло в една, максимум в 2 операции да се реши проблема. И жените да изглеждат изключително добре. Да се съблекат по бански или по купачи, да влезе и да се чувства добре, да сложи една рокля с хубаво деколте и да изглежда нормално. Защото психички травми. Това е така. Повечето мъже си мислят, че това е каприз. Представете си, че нямате пенис. Како ще се чувствате? Усещането за жена, то не е само да можеш да раждаш деца. Излъчването да си жена, односът да си жена е съвсем различно. Колко се чести грешките при вакви интервенции, не само вакви, и при естетската? Грешка, аз лично не бих ползвал думата грешка. Липсата на опит е нещо. И второто нещо, в медицината 1 и 1 не е 2. Правиш нещо, направил си го легия артис и в същия момент не се получава желания резултат от тебе. Понякога хирурга е задоволен, пациента не е. И обратно, понякога пациента е много задоволен, хирурга не е. Грешка не бих казал. По-скоро пациента трябва да бъде добре информиран, лекарът трябва да бъде добре информиран и много е важно, държавата трябва да седи зад теб. Защото не е добре частни клиники, приватни центрове да са водещите. За съжаление в България в настоящия момент е така. Големите държавните болници, специално за естетска и за реконструктивна хирургия, нямат потенциал, не се отделят достатъчно, а би могло да бъде много добре. Например в Италия, Англия, Съединените щати има големи центрове, в Хюстън, в Милано, центъра на Веронезе. Там всичко е вече абсолютно подготвено, степ бай степ, знае се точно какво трябва да се прави. Ние сега тук на Балканите откриваме топлата вода. Фондът за здравство го покрива овој дел? Не. Въобще не го покрива много малка част единствено от мастектомията. Оттам нататък естетската част въобще не се покрива в България. Предстоят разговори и най-вероятно ще се случи нещо, но и при нас битува все още усещането, че в момента, в който се премахне дойката и се премахне ракът, край, готово, ние сме победили. Не е така. Има ли интерес за естетска хирургия В България? в България? Расте ли броят? И не само в България. Сигурен съм, че и в Македония е така. Да, расте. Колкото повече хората са информирани, колкото са повече интелигентни, колкото са повече с финансови възможности, броят на желаещите расте. И е нормално,
Защото какво означава да си здрав? Това означава физически, психически, емоционално здраве, благосъстояние. Нормално е, ако нещо вътре искаш да промениш и можеш да го промениш и е за добро, да го направиш. Но важната дума е баланс. Аз лично не харесвам такива уста, огромни и страшни. Такива ябълчници, от които като го видиш и се плашиш, що е то насреща ти. Трябва да има баланс. Затова пластична и естетска хирургия трябва да се прави от пластични и естетски хирурзи. Не от козметици, не от зъболекари, не от гинеколози. Затова тази държава инвестирала пари в тези прекрасни македонски пластични хирурзи. Трябва пациентите да се доверяват на тях. Защото те знаят как и имат баланс. Истинският лекар е този, който каже доста, до тук. От тук нататъка проблем.